Здравейте, аз съм Мина Сапаревска и ви представям своята изложба Contemporary Corpse в буквален превод съвременен труп. Звучи малко абсурдно, но точно това всъщност исках да покажа чрез нея, колко сме фокусирани върху някакви промени, трансформации във външния си вид, така нареченото да направиш геройчето си да изглежда по-интересно по някакъв начин и че всъщност това е, което остава след нас, защото татуировките за винаги, живота не. И малко или много кожите ни са като някакъв вид платно и всичко, което слагаме върху тях, като аксесуар, дали ще е пирсинг, някакъв вид скарификация или татуировка, е точно това изкуство, чрез което се изразяваме себе си и личи във външния ни вид. Изложбата представлява 6 татуирани изкуствени кожи, като всеки една от тях има надпис или изображение, един голям принт с най-голяма татуировка и естествено моята втора самоличност. Така си се представям в един паралелен свят, без да напомня нещо морбидно, по-скоро някаква абстрактна интерпретация на моя външен вид. Чувала съм да ме наричат прагматична за начина и нещата, които всъщност излагам преди, но това е истината, че това е, което ми е на ума. Аз работя като татуист в Inky Dragon Tattoo Studio, с това се занимавам по цял ден, по цяла нощ и не мога да си представя друго нещо в момента, да изработя със своите две ръце, но и за нищо не би го заменила. Там работя в момента и за винаги, надявам се, стискам палци. Също изработих една изкуствена кожа от течен латекс, която отново е татуирана с мой портрет и върху него е изписано Virtual Balkan Diva, защото така се представям в интернет пространството, като съществуващ някакъв интернет персоналити по някакъв начин. Отново свързан с татуировките, естествено, няма как